Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа нещо наистина уникално, а именно църквата Света Петка. Знам, че вие сте виждали много църкви, но какво прави тази църква уникална? Ето, сега ще ви демонстрирам, следайте до края. Място достойно за поклонение. Приближаваме се към отговора на тази моя малка загадка. Храм Света Петка, името на тази древна църква и какво се състои нейната уникалност. Вижте. В ултара на тази църква, според народната памет и редица научни данни, родолюбиви българи са погребали през 1853 година апостола на свободата Васил Левски и еродиакон Игнатий. Ето, вижте, тук се смята, че е пренесено тялото на Левски след обесването му и е положено в ултара на тази църква. Дълбок поклон!